Товарищи бойцы, спецподготовка завершена. Вы показали наилучшие результаты и будете включены в диверсионную группу по нестандартным разработкам экономического планирования, которое будет дислоцировано в Болгарии. Это самый секретный отдел ДГНРЭП. Ваш согражданин, товарищ Георгиев, категоричен, что в Болгарии обстановка подходящая для социалистической революции. Но товарищ Сталин хочет убедиться в этом. Ваша задача – проверить, насколько население податливо для внедрения коммунистической идеологии. Вы все болгары, и думаю, что вам не предоставит труда слиться с обстановкой. Полиция в Болгарии информирована о вашем прибытии, так что будьте внимательны. Вы должны использовать все свои умения, полученные при подготовке. Все для отправки готово. Выдвигайтесь через час. Товарищ генерал, разрешите идти? Разрешаю. Ребята, ожидаю результаты. Служу Советскому Союзу! Товарищ генерал. Операция «Лапша на ушах» началась. И така, скъпи приятели, добре дошли в нашия филм. Да си припомним какво се случи в миналия епизод. Нищо, което да е свързано с днешния ни разказ. Единствено лошият, който чакаше сутрешният рапорт, докато връзкарят Ламбрев се опитваше да му сервира сутрешния чай с подходящата за пиене температура. Нито топъл, нито студен. Господин началник, доклада за чрезвичайност и нощеск. Казвай. Плевен, Фрусе... Във Варна. Руски шпиони примъкнали са по вода. Вероятно с комунистите са в Сяза и дирите им няма ги сеги. Началника на тайната полиция Гошев знаеше, че от Москва преди две седмици са изпратили диверсионна група. До сега той беше заловил всички шпиони, пращани от военното разузнаване на червените, но в състава на тази група имаше трима специалисти от секретния отдел на руснаците ДГНРЕП. Каквото и да означаваше това. Преди няколко дена те бяха влезли нелегално в страната и това Гошев знаеше от внедрение в групата информатор. Гошев трябваше да действа. Те бяха вече тук. За Варна искам час по час да наобикалят наши люди. Багабонския район. Слободен сте. Господин началник. Той обърна вече факт е. Отдълго съм го чакал и пак неподготвен се оказвам. Не е Варна, тях София им трябва. А Варна що? Там нямат нищо. Ще срещам своите. Ще разумея, дето слаба там е тяхната. И айде къмто София. Ще чакам пилето само да не доходи, но тенджерата трябва да се подгрее. Не разумях, простете. Че кой на теб е рекал нещо? Я тича чай да ми приготвиш и викне на Филип да ми се яви. Слушам, господин началник. Ламбрев. Да? И Сал još веднъж ми тури врял да ми е чая и Чичо ти не може да те спаси. Слушам, господин началник.
По същото време в къщата на Прашо имаше сбирка на тайна прогресивна организация. Прашо излезе на пост, а вътре ръководството обсъждаше, планираше и анализираше важните неща. На нас от Русия са ни пратили тези пари. Гуньо Протиплясков, по-известен като другаря Исках, защо ще разберете по-късно, като касиер на организацията даваше подробен отчет за приходите и разходите пред внимателно слушащия Александров, собственик на погребална агенция и ръководител на организацията, който между впрочем беше незрящ, а и сега не виждаше нищо смущаващо в сметките, които обаче будеха смесени чувства в ръководителя на военния отдел другаря Профиров. Абе, те от Москва се пращат и все не стигат. Москва беше център и на едно телефонно позваняване от Варна до дирекция на полицията. Централа, речете. Свържете ме с Варна. Момент, ще ви свържа. Лесичаво се обаждат, те се Вълчев. Слушам те. Днес имате братя, зачал ви тънаха за голямата гора. Ще бидат утре там. А хралупата им знае ли съде? Ще знам след час. Слушай ме внимателно. Сега часа е 8. Ще чакам да ми се обадя след час. Бъди точен. Ако не можеш, пак на всеки следващ кръгъл час, но не по-късно от 11. Ако минава, търсиш малкото вълче. И още нещо. Носиш ли нишана? Половин подкова без ръжда. Ако видиш зор... Иди при началника на полицията във Варна. Покажи му нишана и той ще ти съдейства. Токус. Слушам. Александров беше сляп, но имаше очи и уши навсякъде. Ясно. Разбрах. Към организацията се задаваше проблем. Проблем имаше и Прашо. Жена му скоро щеше да се прибере. Във Варна имаме проблем. Другарю Профиров, убедете се на вашите хора. Другарю Александров, жената ще се върне всеки момент. А аз трябва да вървя за заплата. Ей, другари, до довечера. Отдаденият на организацията Прашо работеше на будка за вестници. Той се вълнуваше от всичко свързано с делото, но днес беше особено развълнуван, защото бе обещал на жена си Илонка, че ще ходят на кино и после на ресторант. И докато Прашо отиваше с обичайната си устремена походка да получи месечното си възнаграждение, Гуньо Протиплясков се прибираше у дома, където вече го очакваха. Кармелита, миличка, ти баща, ти майка, само ти можеш да ме разбереш, мила. Милостива душа си ти, милостива. Гуни, миличък, виж кой ни е дошъл на гости. Евросиния Чардакова. Трябва смешно да й помогнем. Ти нали помниш покойния мъж? Добър ден. На Евросиния? Геннади. Дет си другарувахте с него. С... Геннади. Да, Геннади. А, и Евросиния сега е в спешност. И ни го е донесла срещу 2000 лева. Как Геннади в... Геннади, нали... Вижте, урната е от чисто сребро. А Геннади. Геннади. С Геннади бяха много близки приятели. Две хиляди. Десет процента. Десет?
9:30. Заради приятелството. Благодарна съм до гроб. Гуни, благодаря ти, величък. Благодаря ти. Аз да ви се не пречкам тук. Много благодаря, Кармелита. Горката, айде, айде. Горката! Иди, че си купи този сук, мама. Генари, Генари. Моя близък приятел. О, Гуни, величък. Колко си добър. Знам. Добър съм, да. Генари, Генари. В живота има такива неща, които карат мъжете да стават добри. Дай ми тефтера. Така. Гуни, миличък. Че се? Колко си добър? Чакай, моля си. Ефро, сина, Чардакова. 2000 лева. И докато партийната каса олекна с 2000 лева, на Филев щяха да му възложат изключително тежка задача. Влизай! Господин началник, призовали сте ме. Филев? Да, господин началник. Заставаш тук и чакаш призоваване от Варна. На лице представляващо се Сими Лисичаров. Тос Молев не изпускаш от ръката. Когато позвани, записваш всичко точно и дословно. Не е ред да сбъркаш нито буква. Ясно? Разбрано, господин началник. Ти отговаряше за диверсантите от Варна. Какво ново можеш ми съобщи? След като заловихме подводничарите и парашутистите, от Русия приняли посока да провождат и още български нелегални, да подготвят местната почва за бунт и да събират плодовете на тяхната агитация. Демек? Демек в агитация се налага да се обяснява на хората, че са гладни, когато техният корен говори друго. Вправо, ако да съм промял, те смятат първо да подготвят почвата и после да се посадят. Така ли? А тъй вярно. И друго има, Джагов. И друго има. Основно тази група диверсанти е пратена на разузнаване относно настроенията на населението какви са. Дали готови и възприемчиви са за комунистическите идеологии. Джагов, това са хора специално обучени. Да бъркат на човека в мозъка. Те идват да проверят дали България не е готов да възприеме комунистическите им фантасмагории. Те затова идват да изследват България. Вече са тук. Събери каквото можеш от цялостната информация за тях и към кого ще се те насочат. Тръгнали са към София за инструктаж. Сигурно са вече тук. А ако не дойдат, а са веки у гората? Едно пиленце ми рече, идат. Думата на началника беше закон за Филев и нямаше фактор или обстоятелство, което да промени това. Щом Гошев бе наредил да не изпуска Молива, той никога нямаше да го изтърве. След като се здоби с месечните си 600 лева,
Прашо тръгна безцелно да се шляе по улиците на града. Гошев, минавайки покрай него без да го забележи, прехвърляше на ум разговорът, който му предстоеше. Примамен от звуците на весела мелодия, Прашо попадна пред табела, изписана с непознати букви. Слепият латернаджия събуди в него детското усещане за предстоящо вълшебство. Изведнъж за Прашо светът стана шарен. Бе чул, че в града от 3 дни някой е открил индийски магазин, в който хората не влизаха от срам или от страх. Но Прашо не разполагаше с нито едно от двете. Добър ден! Махараши, върна ли се? Ете, тук има някакъв. Не бе. Питам дали се върна. Той по това време пътува. Той е уникален. Не. Ни чува. Ни вижда. Като че спи, ама с отворен зъркел. Казват за него. Дето пътешества из места непознати нам. Там той събира информация. За илачи всякакви чудновати. И като се върнете, приготвя всичко, дето имаш нужда. Е, брат ми, например, имаше голям кахър. Беше ете толкова къс. Ни служба му си намери, камо ли мума. Абе и в казармата не го щяха, бе. Обаче великият Рамбир Калуджа запали някакви клечкала, заклинаваше отгоре, забърка три води с тайнствени треви. Бат купи. И като тръгна, на ден по сант нагоре. Цял месец не се спря. Отиде 2-3 глави над мене. Аби в казармата го взеха. Направо за поручик. От този съвсем случайен клиент Прашо научи за още много от свръхчовешките способности на Рамбир Калуджа. Като малък беше слушал приказки за таинствени магиосници, творящи чудеса, но сега го срещаше наживо. Защо не бяха тук другарите? Можеше с вълшебство да победят врага. А отвън, съвсем случайно свирещия латернаджия странно защо отпращаше евентуалните клиенти. Затворено е, господине. После. Та сега идвам да се разплатя. А на тебе шо ти е? Абе аз да знам. Минавах и видох табела странна. Влязох да огледам сам. Абе човек, мисли бързо какъв зор те мъчи. Ползай го тоя чудат с индиец, защото скоро щял да се маща отново в Индия. Тук бил за малко. По нареждане на уния неговите, там отгоре. Дето да ни го прави тук. Виж, аз сега ще тръгна. Ама ако си решил, дето мъчите куцу сърдечен по мадмуазел или ръчката в джигера, нещо ли, каквото иде там, бре. Напиши го на етая артия и го запали. Това нашески не знае, ама всичко разбира. Като се върне, ще ти донесе всичко, дето имаш нужда и си готов. За месец-два пише го решен проблема. Ами... Мен ме му... Не ми казвай! Какво те мори? Аз имам дърт. Странно защо Прашо не се сети за другарите, а за свои лични фикции. Мязвам и, че може и още малко да си поръсте. Ма не мой се тръшкаш. Аз бех е с такъв дюрък. А са? Ела да видиш. Ей, гледай. Не! Чекай, бе! Не, бе! Няма нужда! Виж, напиши го на артията, ама не забрави да туриш и мерка. Че да не стане като с мене, виждаш да го подкъсява. Два пъти идвах от тогас. Тво ми даде... Да вървя не може. А сега, ево, баш как си трябва. Ади стига, бе, качка. Ма смешно няма.
Само лошото е, дето го плашаш всеки път. Ако си го бех дал как си трябва още първият път размера, щех да закътам барем 2000 лева. Чакай да последна, че се уморих. Понатежал си да знаеш. Здраве желаем, старши! Здраве желаем! Изпиваш го на раз и след месец-два ела да видиш. Ми то колко струва? Скъпо ли е? Всеки път различно. Той пари не взима. Те ги взимат, тия, дето са го сторили такъв. Ела да видиш. Е, тука до него има черчеве. Взимаш артията, пишеш, палиш, после двигаш капако, пускаш парата вътре и ако си я приели уния неговите, ще получиш той, що нужно е на тебе да пиеш за илач. Обаче, ако парата е малко, бакнотите ще превърнат на кокошка и ще трябва да тупаш още пари, докато не изчезне тя и не се появи илач. Значи, това чудо е не чувам, не виждам, но... Абе, там? Ти че ли е някакъв с някаква чанта, бе? Открадна, бе? Къде, бе? Е, там! Стой! Абе, как изглеждаше той? Е, де да знам. Аз съм сляп. О, извинявай. Ми то сега аз вземнах заплата. У мен имам те около 600 лева. Да, ще стигнат. Е, майтап си струваш. На мене ми върза на 4000 топтан пара. И после още 2000, за да го подкася. Аз толкова с пара не мож намеря. Ти си знаеш сега колко ти е важно. Виж, аз трябва да тръгвам. Щех да забравя за какво съм дошъл. Благодаря ти! Благодаря ти, Рамбир Калуджа! Рамбир Калуджа! Рамбир Калуджа! Рамбир Калуджа! Благодаря, Рамбир Калуджа! Рамбир Калуджа! Тези пари за какво са? Ей! От призната му за брат ми, бе, на него го излезе 300 лева всичко и аз викам да дам тия 1000 лева, е така, от благодарност! Ей, всички сме доволни! На хаир да ти е! Айде, сполай за здрав! Щом на батко ти се му махнали кахъра за 300, аз дал не пробвам с тези 600 дет ги носа. Сега ти си знаеш твоя работа. Най-важното е да не забравяш, че не трябва с никой да говориш за това. Защото аз реших на Ваклин комшията да му разправя и тък му си отварям устата и звук не излиза. И най-важното. Ако парат се превърне на кокошка, трябва още пари да даваш, докато не се получи и лоча. Айде, на хаира ти.
Добре, че го видя. Той ли беше? Той е. Чакай бе, човек. Деде, жена ми е в ресторанта, сега ще излезе. Ей, сега ще видиш какъв ресторант ще заведа. Рамбир Калуджа. Рамбир Калуджа. Калуджа, Рамбир Калуджа. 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 Той разбра. Той разбра. Ей, сега се връщам. Светът на Прашо отново стана сив. Когато става дума за пари, имаше само един човек, който можеше да му помогне. И той се отправи натам. Я? Как сте, господин началник? Sehr gut, Herr Klaus. О, Sie lernen Deutsch? Nein. Kleine sprechen Sie Deutsch. Само до толкова знам. Ach so. Как сте, господин Гошев? Благодаря. Те ода кафе? Танк. Те. О, вие учите немски? Не. Herr Gosch, ich habe auch gerufen, dass wir für seine Werk sprechen kann. Herr Gosch, повиках ви да говорим за работата. Преди две седмици ви предупредих, че очакваме подводница с шпиони, обучени от руснаците. Кажете ми как е възможно те вече да са пристигнали и не обезпокоявани с лези на сушата. Информиран съм за което. Зизин зокар блюти. Какво ходно кръвие? Зихат ми херштан. Удивлявате ме. Дизин специали българи. Това са специално обучени български офицери. В руската военна академия Михаил Фрунзе. Митранг штуфин ин дер ротен арми. С чинове в съветската армия и съветски политкомисари. Тяхната задача е да установят съпротива в страната. Информиран съм за което. Но тези лица може би вече са стигнали до Балкана, до партизанските отряди. Може би вече обучават комунистическите отряди как да взривяват нашите влакове и нашите казарми. И докато устрема на Прашо беше в апогея си, Филев стоически чакаше да звънне телефона. Ето списъка на екипажа. Достатъчно е да реви където имаме свой човек сред них. И той докладва ми периодично. А какви са последващите мерки? В Русия речено им е, че идват у България и тук на място ще ги информират кой къде.
Това поради конспиративна безопасност. Но наложено им е сега да осъществят предвижване до София, на главните лица, а другите да чакат край морето. Това е тъй, защото радиостанцията е с повреда. Осъществена е от моето лице. В София прихванат е сигнала от Москва, че трябва спешно с диверсантите да се осъществи контакт. Он да с радиохия и се е свез гищели. А радиостанцията тук установена ли е? В момента не, но скоро и това ще биде факт. Воден от неизчерпаемата си енергия, Прашо наближаваше целта, за разлика от Филев. Исках, моля ви. Другаро исках. Може ли да вляза? Някой те преследва? Не. Вляз. Ако идеш пак за пари, не давам повече. Вече не играя карти. Идвам за друго. А за какво ти трябват? Въпросът е на живот и смърт. Имам рядка болест. И намерих и лач. Болест? Гледам те, здрасти. Те, ама има друго. Какво? Аби има деца, аз си знам. И не бива друг да научава. И аз се успокои. Сини, си. Си. Искаш ли да пиеш нещо? Искам, може. Жаден съм. Добре. Иди купи. Ей, там е магазина. А, нямам пари. Ми аз нямам. Чувай язък. Що нямаш? Дали днес ви дадаха заплата? Забрал си да я вземаш или си играл пак комар? Дадох си парите за Илач. Къде бе, той е Илач? Ми не ми стигнаха парите и затова идвам да помоля за още малко помощ. Колко малко? 1000. 2000 лева. Другаро, прашам. Другаро, исках. Да, ти исках. А не аз исках. Така, прашам, преди 2 месеца, прашам, иска 350 лева. После. Прашо 200 лева. Прашо иска 370 лева. Общо 820 лева. Тях не можеш върна, а сега искаш 2000 лева. Как да стане? Ще ги върна, баща. Честна дума. Добрият човек не може да остави другаря си в беда. Да. Знаеш, по ми хрумна. Часовника на пра-пра-дядо ти. Златния? Да. С брилянтите? Да. А, не? Абсурд? Еми, ти знаеш колко ти трябва. Ма няма как. Не може. Абсурд. Моля те, важно ми е. Трябват ми.
За секунди Прашо стигна до дома си. Както винаги, Илонка беше заключила вратата, защото Илонче! Времената бяха размирни. Илонче! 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 Праше, ти що? Що сега се прибираш по това време? Идвам да взема нещо важно. А какво нещо? Не е важно. Не можеш сега чиста, не можеш да влезеш. На... Добре, ма влизаш бързо и излизаш, защото чиста. Айде. Един от моите прадеди, който беше ходил от тях, разказа, че когато Прашо се прибираше по-рано, винаги заварваше Илонка да чисти. Той затова я обичаше. Илонка определено можеше да я наречем чистофайница. На моя син Прашо. Спомен от дедите му. Прашо, завещавам ти този часовник. Пази го, никога не го залагай. Не го губи. Не го продавай. Може да го дадеш единствено на сина си. Обичам те, татко. Довиждано. А Праше, ти заплатка вземна ли? Ми то такова днес не ми я дадоха. Едно ми обеща, де, че ме водиш на ресторан и на кино. Абе ще те водя. За теб го правя. 600 лева заплата и нея не ти дават. И заплатата ти като на работа. Няма, мило. Остави го, това моя. Не е по-другарски.
Добре, хайде! Обади ли се? След малко ида. Не мърдай оттук. Другаро, исках. Преди малко ми казахте, че сте ми дали 820, но сте ми дали 920 лева. Знам. Аз само те изпитах. Благодаря ви. Вие сте добър човек. Никога не оставяте другара си в беда. Благодаря ви много. А колко ще е лихвата? 10%, както обикновено. Добре, за другар 9,5. Благодаря ви много. Вие ме спасявате. Ще ги върна по-рано от година. Това не е за година, само за месец. Да? Ма то не е както аз исках. Ти иска, а не аз исках. Ма аз не мога да ги... Добре. Намеря толкова пари. Добре, добре. 9%. Не мога. 8,5%. Много са ми. 8%. Не мога да намеря. И кое е по-важно? Това и здравето. На 8% съм готов. Ако трябва и царската крана ще обера, но ще ви върна парите на време. Обещавам. И не забравяй за до вечера. Разчитайте на мен за всичко до края на живота си. И ето, че партийната каса олекне с още 2000 лева. Бих дал живота си за това. Часовника на Наполеон. Маргарита. Марги. Ти си бе гад мръсна. Ще сготвя с картофи аз. Всемогъщия Рамбир Калуджа се беше върнал, но явно способностите му не включваха да открие къде се е скрила кокошката Маргарита, която изтърва преди малко. Рамбир Калуджа, върнах се, както ви обещах. Благодаря ти, Рамбир Калуджа. Благодаря ти, Рамбир Калуджа. Благодаря ти, Рамбир Калуджа. Едно малко шишенце очерта пред Прашо големи планове. Да бях намерил Маргарита, ще виж ти един Рамбир Калуджа. Ей, голям! Ще те убих! Началник Гошев, чувам.
Свържете ме с Варна, да. Господин началник. Да? Както преди седмица ми наредихте, ако впадне линия лице с подкова конска, да съдействаме му или да ви уведомим? Точно тъй. Овим подкова без ръжда. Е, намерено е днес лице такова. Хвърлено е тялото във водата. Ранен или убит? По-скоро удушение първо и после захвърлен. Сигурен сте, че той. Как намерихте подковата? Натъпка на огърлото му беше. Под джобовете му имаше ли нещо? Една бележка. Поздрави на Вълчо от голямата гора. Тази усмивка вещаеше плач. Е, скъпи приятели, ще спра днешния ни разказ до средата. Ако ви е било интересно и искате да разберете дали Прашо ще изпие и лаче и какво е имало в шишенцето, дали Гошев ще открие шпионите, изпратени от Москва, кои са тримата в индийския магазин и какво се случва с партизаните в гората, ще ви разкажа следващия път. Тези и други истории аз знам от моите пра-прадеди, които са ми казвали, че ако не е истина, не е и лъжа. До скоро!